И здравейте, приятели, нека направим малко трол в Омегле. Така. Съжалявам, но ще бъде с текст. Тук и Костя. Това е... Това мен се ще кажа. Така. Информа. М означава момче, Ф означава момиче. Фофич. Или си е. Менке, ти сега. Това съм си го измислил още от одеве. Ще ке биза. Допуснаха. Не чакай! Лиза. Заси. Ау. Здравей. Здрави. Здравей. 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 Не пиши още нещо. Това за пенка. Да, изчакайте, сега ще видим дали това ще бъде пенка. Още няма. Не ми пишат. Трябва да видим дали това пенка. Да, не, значи не. Момче съм. Да ги гират. Здравейте съм. What the fuck? Добре, Ой. Какво пише? Добре. Ти си... Чешечко. Сериозно. Крал. Добре, това е бил Русица. Сега какво съм виновен? Това си го гръмнем. Си бъде готил. Ти не мога да го кажи поглед така. Защо ми че докато дам бит. Damn. Вали ли сняг при вас? Удобно. Да снимам на телефона си. Гледайте сега. Вижте сега. Къде съм? В Омегле. Вижте къде съм. Ау. That's the problem. Oh, good. Summer and will at every end. Чакай да. Превежда. Знам къде си. Къде? На спирката? Не. Къде? В Омеглето. В Омигала. Долу.
Пени. Звездичка. Няма да ви кажа какво е, но сами се досетите. Пени не беше ли не такова валута, от кое беше? Да, има. От... Не, аз не помня къде беше. Турция? Мълчи моето. Санцираш. Меси. И то. Вито и Уиди. Не, може. Така, искате само малко да ги потормозим. Искай това също. Да. Сам пепет. Омага. Здравек. Здравей. Ф. Или Ф така му. Здравей. Момиче. Не, момиче. Добре, момиче. Така, чакай сега. Само ще питаме това дали е Румен. Не, Румен, не е ли мъжко име? Еми, точно. Лампачко. Той ли си? О, Румен, ти ли си? А колко стана дълг пипа? Не знам. Виж. Има още малко време. О, Румен, ти ли си е? Глиса, лив. За кой това, брат ми? Момиче са. Руменки. Ти си се страна. Некой с някоя трома. Добре, то. Сега. Камерата... Братовчетка. Ясно. Ти завъркаш. Не, пиши, ти знаеш, че тя ще бъде следа с телефона си, те снимам. Прочил много поздрави от FF Clan TV. Я по-го напиши. Стига, от това Clan TV. Къде бега? Еми да, няма нищо, чакай, сега видим какво ще ни пита. Тинка. Тя ще ни стане тайна обожателка, сигурен съм. И за кой ми да пружината? Пружината. Добре, колко време пише? Сталинджер. Само разучилась. Ако спиш, кое се случва в очите? О! Върточетка на сестрата на Луна. Малко го върха, май. Не, точно. По-яко е така. Защото нали знаеш, че... Както ще да. Братовчетка хем на страна. А ти си страна. Се изкипи то. Що иска да родила Румен? Ме беру да има Румен там. О, мейк. Как? Пенчо. Не бай Пенчо. Бат Пенчо е по-яко. Не ще му врати поздрави. Пенчо баща ми.
Саша искам да пише, ами това сега ще няма. Пенчо Лепели. Що ме за Пенчо няма да забравя. Тере, дъм, дъм, дъм. Знаеш. Кажи му. Сега. Дали... Добре става, като за първи клип троване в Омигъл. Омиго. Да. Аз съм жаба. Чакай. Която сме по гъската. Ти сега да си поредиш. И мисля това да е за клипа. Говоря става. Да, ще го кача, мисля, още сега, ако имам време. Довиждане до следващия клип.